Добро утро! Очаквания облачно време и днес отново ще има и валежи. Днес обаче те ще бъдат доста по-слаби, а до вечерта очакваме и да спрат. Температурите ще бъдат подобни на вчерашните, максимални между 13 и 18 градуса. В София след обед около 14 ще духа слаб северо-западен вятър днес. В планините ще бъде предимно облачно, до обяд и мъгливо, с валежи от дъжд по високите места, дъждът ще преминава в сняг. Вятърът в планината ще бъде до умерен от северо-запад, температурата на 1200 метра височина ще бъде около 7 градуса, на 2000 метра около и малко над нулата. И през следващите дни чести валежи в страната. Краткотрайни превалявания ще има най-често в Западна и в Централна България, главно в следобедните часове и отново придружени с гръмотевици. По-силни ще бъдат валежите в петък и в събота. Иначе температурите остават без съществена промяна. Сутрешни между 4 и 9 градуса, дневни най-често между 14 и 19 градуса. В началото на следващата седмица очакваме малко да се позатопли. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава.